Така, след оживане от една пчела, да видим дали ще има второ. Продължавам да снимам. Оля и баща ми много се разсърдиха, разбери. Фотоапарата не го харесва. Това е маточник, бе. Виждаш ли тази чашка? Да. Това е чашка, в която входират млечица, може маточник да направите. Толкова в средата на пипата. Направо какво? Говоря, нямам си на идея. Тук има чашка за млечице, основа на маточник, евентуално. Но при тая хубава майка и при вече трета пита с пилно или четвърта се явява, малко ме съмнява да се решили да правят. Все едно приятна болка от това оживане усещам. Сега ще дам едно ледовенче, за всеки случай. Ама приятна болка, не е такава гадна. Тук тъспита трябва да е празна или да има прашец, или да има малко мед. Да, има перга. На кое се казва перга? Перга, виждаш ли го ето? Да, разбрах. Това е прашеца. Прашец с мед и е перга. А другото? С червените? Това е пергата от другата страна. Да, прашеца. Той е зависимост от какво растение е събиран. А мановия мед тук може да се види някъде? Не, няма манов мед. Ние по принцип в нашия район манов мед нямаме. И тая си остави живото. Сега, ти ще го махна. Аз го махнах. Как го махна? Не се стиска. То стана на ръкавицата. С изтъргване се махна. С изтъргване, да. Значи тук са колко пити за сега. Ама само няколко ма мразят, не всички. 1, 2, 3, 4. На 4 пъти имаше пила. Не е зле. Само където ме разпечатахме мед и трябва да отида да взема. За сега изключи фотоапарата.